Участък на Стара Загора, Нова Загора, пътници ще бъдат превозвани с автобус. Хотел е на самата Централна гара. Той също се казва Централна гара. Хотел Централна гара. Заставаме тук, ако евентуално дойде някой клиент и просто така. Бро! Бро! Айде, бе! Що си ръце в джобовете? Айде да побързваме. Заки ще дойдат да видя как работи. Ние свършихме. Да, си на силата, да не съм. Не. От 3 години за Гърция и от Гърция няма влакове. Казвам се Николай Камберов и съм началник на Централна гара София. Значи добрият началник от една страна трябва да бъде и взискателен, и безкомпромисен към нарушенията, но същевременно трябва да и с проблемите на колектива, на хората, които са под негово ръководство, Значи основното помещение в гара София, това е чакалната. В нея в този момент са заточени всички по-важни дейности. Залата са използвали Тодор Живков, и Момар Кадафи, и Ким Ир Сен. Това, което мога да ви кажа, откакто аз съм тук. Откакто са измислили парите, хората винаги са искали да ги имат. Няма нищо. Заповядайте. Днешния ден имам доста работа, защото има джакпот. Хората се надяват да спечелят 3 милиона и да заминат за някоя топла страна и да не идват повечето. Добър вечер. Училцата да проверят тук. Може. Моля. Не се виждам като пенсиониран служител определено. Мисля, може би е нещо, което ще правя още малко, известно време. Спрях да си правя план.
училцата. Не си много. Моля. Забранено е всичко. Музика, телевизори. Абсолютно всичко е забранено. Вестници, книги. Всичко, което привлича вниманието, е забранено. Значи системата, образно казано, като една верига. С всяка една брънка в тази верига означава нещо. Така е изградена системата, така е направена, че всеки си тежи на мястото, всеки си носи отговорността и основната цел всичко да бъде нормално. И тази маска беше добър. Аз ще му първим, че да се спущи. Спокойствие да се спущи цигарата. Как стои апарат, като с едно бомба. Так, так, так. Той баща ми държи 15 години. Заведението е било пълно и тук, кафето и това. Ама сега последните години... Гарите, нали, влака, когато е в гара, не трябва да се ходи да се ползва от тоалетната, нали? То пада надолу между релсите, фекалиите. Ама в България никога не се е спазвало това. Всеки отива, бум, пакет на миши. Така, преди тук наистина имаше 20 човека персонал. А сега в последно време бяха 3 човека. Даже имах и те изчезнаха, не искат тук да идват. Георги Зарев се казвам, работя на Централна гара в оръжейния магазин. Отговорно се изпитва един адреналин всеки път, като убиеш животно пред теб. Мисля, поне това е тръпката, адреналина. Да го фанеш това живота. Добър ден. Нещо помогна. Манерки имате? Манерки... Да, ето това стена. Само това е.
Обичам коли, оръжие, като всяко момче. Чао, приятен ден. Това вижте каква голяма чернила. Това е много на високо иерархия на връбчетите, където има много черни. Сигурно е някакъв паша. Сигурно. 40% са намалели връбчета в цялата държава. Който обръща внимание на връбчета. Златни душички. Малко златни душички. Ти представяш си земята понаселена само от животни? Да, ясно. Има за мен малко. Малко на ключи. Добре, фърни. Следваш. Айде.